всичко това, което организирахме, ние успяхме да съберем над 220 млади хора, ученици от региона на Родопите, не само на Якоруда, въобще целият Чеч. Като най-фантастичното в целият този празник беше, че хората, които изпълняваха нещо на сцената, бяха съпроводени с хора и реченици долу от гледащите, от зрителите, които бяха също тези млади хора, които виждате. Ето виждате как се върти хорото, как на сцената пеят и свират други техни съученици. Това също беше едно удивително преживяване. Там също открихме изложба за Държавата на духа и старобългарската азбука. Открихме и офис на фондацията. Това е поредната ни местна структура, каквато направихме и в Гагаузия, например, в Молдова. Знаете, че ние си финансираме офис там, да, на Български културно-информационен център в Молдова. Тук къде в Якоруда, Тук в Якоруда сме направили офис с ясната идея, че има още много да се работи с младите хора по тяхното европейско израстване в определени региони на страната и трябва да ги отделим от определени феодални схващания, които де-факто са една бариера за тяхното развитие. Искаме доброто на тези деца и това добро няма как да не е свързано с евроинтеграцията и всички прекрасни идеи на Европейския съюз, които ние успяваме по някакъв начин да им представим. Добре, за съжаление, или не знам, всъщност от това се издържа телевизията, сега трябва да пуснем реклами, след което ще отговаряте на въпроси на зрителите. Моля. Културата е важна за Европа. Не знам дали с толкова малко реклама може да се издържаме, включително и такова голямо предаване като моето, но се надяваме, че в други часови пояси има повече реклами. Така, имаме ли зрители на телефона? Пуснахте ли ги въобще телефоните? Ай, добър ден. Добър ден. Иван Симеонов се обажда от София. Има си хаза, не познавам този глас. Иван, ти колко по-рано звъниш, бе, за да си първи? Щом кажете, че... Сигурен съм, че почваш от 11:15 да звъниш. Добре, не, казвай се. Абсолютно спазвам устърно звъна. Добре, Иване, давай, какво не ти харесва сега в календара? Голямо сърце и става магия, имам голямо българско сърце. Какво не ти... Искам да попитам господин Вравенски, дали неговата фондация прави достатъчно, за да може най-после света да осъзнае, най-после света да разбере какво сме направили, какво чудо сме направили за българските евреи да ги спасиме от Холокоста. Защото съгласете се, че след като сме дарили славянската писменост на света, най-великото световно следващо дело, което сме направили, е спасяване на българските евреи. И в този смисъл искам да попитам също господин Вравенски, дали ще настоява пред Българската православна църква Кирил, патриарха, блаженно починали, и Стефан, екзарха, дали ще настоява моментално Българската православна църква да ги канонизира. Тази връзка аз искам да порицая и режисьора Вагенщайн, който да направи, вместо да направи филм за спасяването на българските евреи, който да засенчи списъка на Шиндлер, той направи един обратен филм, който оставаше впечатление, че ние сме прогонили евреите от България. Да. Какво прави господин Вравенски по този въпрос? Благодаря много. Така, нека да чуем още един зрител, по два въпроса да има. Добре, айде да отговорим първо на този въпрос. Да, добре, и след това ще се върна на една тема, защото се подсещам от това, което пуска вашия режисьор, че имаме още интересни инициативи, може би на които е хубаво да поставим акцент. Да, има такава. На първо място ще кажа, че вие може да говорите плътно един час, нали, за и вашите многобройни инициативи. Това е специално които... воденето на... Някои аз ви ги напомням, защото вие вече си ги забравили, толкова много сте свършили. Българските евреи, правите ли нещо? Да, бях част от официалната делегация на премиера Борисов в Израел. Да. Не беше случайна тази инициатива. Тя беше за бъдещи съвместни действия точно в областта на семинарите с деца, които прави фондацията, mm-hmm. и като обединени усилия между двете държави да постигнем някаква голяма успеваемост с mm-hmm. български евреи, които са в момента живеещи в България, да ходят в Израел и обратно... тези граждани на Израел, които са от български происход, младите специално граждани, да идват в България. Този обмен на деца, на млади хора ще е една прекрасна предпоставка от тук насетне за стабилни условия за в бъдеще да се окрупнява и бизнеса, и културните взаимоотношения между двете държави. Ще е една основа за топли взаимоотношения между двете страни. Това от една страна, от друга. Много се прави вече и по този въпрос. Аз самият съм поел няколко инициативи за разработване на филм с такава тематика. Директно комуницирам с известни личности от Израел.
където смятаме, че имаме правилното лоби, особено тези, които са от български происход, за да се реализира тази продукция. Не само, вече имате българско гражданство. Мен ме очуди, когато дойдох. И премиера Борисов. На работа над 1500 български евреи от Израел. И председателката на парламента, госпожа Сачева. Са си възстановили българското гражданство. Точно така, има такава тенденция, но специално за спасяването на българските евреи акцент постави и премиера Борисов по време на визитата и госпожа Сачева по време на честванията на годишнината от Холокоста в Освиенци. Така че много работим по въпроса, но нека все пак големия процент от зрители да не останат с впечатлението, че като говорят с мен, говорят с държавно отговорно лице. Ние сме част на фондация, все пак и не можем да решим всички световни проблеми. Въпреки това, искам да подчертая, че правим достатъчно и сме нещо като магнитудна държавна институция в определени аспекти. Може би затова се заблуждавате, че ние можем да покрием всички сектори. Аз обаче вече като държавен служител ще кажа, че работата наистина е толкова много, изисква толкова много средства, че наистина държавата, дори да беше в много по-добро финансово състояние, не би могла да се справи без помощта на родолюбиви организации, фирми и т.н. Ето ще ви дам един пример. За българските 6-те училища в Кипър трябва да изпрати огромна партида книга. И се установи, че ако не получи като дарение, да речем, самолетто там, тъй като Кипър е остров. За някои, които не знаят, Кипър е остров. Нали, няма как с кола на министерството да изпрати. То ще струва на влото, нали, да платиш за пренос на 300 кг книги, учебници и тетрадки до Кипър. Трябва да платиш повече, отколкото струват самите книги, тетрадки и учебници. И между другото, част от които също са дарени от родолюбиви български печатници, разпространители на книги и така нататък. Така че без помощта на обществени организации. Да, това е една хубава тема. Между Само за пример, българската диаспора в момента е 4 милиона души. Германската е по-малка. В Русия и в Трансилвания има германци. Германия, която също е урязана като нас, но германците нещо са ги гонили от Полша и от Чехия, да са им останали само немците, които от Екатерина II и Петър I са в Русия. И в Трансилвания, понеже това е част от по-обширната германска зона през средните векове. Тоест Германия, която приема обаче 180 хиляди годишно граждани от Русия и от Украина също, и от Румъния, велика богата Германия има по-малка диаспора, отколкото малка България. Така е, и все пак тази тема, понеже е много интересна, аз ще се върна и на въпроса, че ние като преки участници в този процес, за даренията специално, особено за образователните програми, на карти, на учебници, знаете, направихме най-голямото дарение в Молдова преди 3 месеца, 20 000 тома съвместно с издателство по света. Те толкова книги не бяха виждали през живота си на куп, а и не знаеха как изглеждат. Преди това в Украина, знаете, че лично с тогавашния кмет, днешен премиер Косим Борисов, направихме най-голямото дарение. Всички тези неща са много хубави, но те не са достатъчни, защото сегашното възраждане е по-различно от това през 19 век. Макар че има много сходни черти. Има, но сегашните принципи включват повече икономическа намеса. И ние трябва да го имаме предвид, защото забравяйки факта, че основната полза на България от членство в Европейския съюз са европейските фондове, до които имаме пряк достъп, те трябва поне една част от тях да бъдат насочени и наистина за оцеляване на българщината, което за сега правим ние на частни начала, но се надяваме, че в бъдеще ще може с помощта на институцията. Ще може, не. И държавата вече започна да прави някои неща, но знам, че не може да се справи, тъй като българската диаспора вече е пръсната от Нова Зеландия. Искам да използвам до Аляска и от огнена земя до Тюмен. Точно така. Ако ми позволите, аз ще използвам случая да благодаря и на председателя на групата ни в ЕНЕП, доктор Андрей Ковачев, с когото сме лични приятели, споделяме едни същи идеи, който спомогна много да се посрещат и да се финансират деца от родопите, които каним, ето тези деца, например, които са първенци в конкурса за ЕСЕ, Какво е Европа за мен, който организирахме в региона. Те посещават за миналата година две групи посетиха Брюксел и Страсбург, точно така. Вижте какви хубави български деца. Доста се различават от тези в Рибново. Едното дете е от Рибново, между другото. И имам щастието да подчертая, че... Ще да пробиете и там в тази крепост. Вижте, ние
правим само добри неща. Ние нямаме политически възгледи някакви. Разбира се, ние си имаме такива като частни лица и като хора, живещи в свободна държава, но това, което изповядваме, са европейските идеи. Okay. И на тези снимки се вижда колко добре се чувстват тези деца, вече докосвайки се до подредения европейски свят, към който принадлежат и те. Нещо, което е уникално за тях, тъй като за повечето от тях това е първо пътуване с самолет, първо излизане в чужбина. Освен това, директно влизат в мястото, където България има меродавно мнение в Европейския парламент, в Страсбург и Брюксел. Водим ги на двете места. Сега с помощта на Мария Неделчева и Илияна Иванова ще вкараме още две групи следващия месец. И така всеки месец.